Здравейте! Ето я, здравка ти! Здравейте! Ами, това е човекът, заради който тази вечер всички ние сме тук. Това е, може би, най-знаковото име в българската съвременна белетристика. Сега, не знам да не я смътат много суперлативи, аз не претендирам, че познавам цялостно творчеството и, но това, което прочетох, наистина ме докосна. И е вярно, че последният роман научава нас хората да не се предаваме. Поне тези, които не сме изкушени от съблазънта на властта, на парите, на лукса, тези, които сме запазили това свещено място на сърцето дълбоко в нас и не допускаме в него да се настани отровната течност, както самата тя казва. Ще дам думата на литературния критик Никола Иванов, който съвсем така в експозе ще ни запознае с последната и книга «Зелените очи на вятъра». И после очаквам да се развихли самата Здравка Ефимова, така както само тя го може. Добре дошло и благодаря ви, че сте тука. Здравка Ефимова наистина е сред двете-трите най-знакови имена в българската белетристика. И то не медийни. Защото ако човек чете медиите, вижда кои се появяват по тях, те действат по Гьобелсовия принцип. Гьобелс казва, че когато на един човек 100 пъти му каже, че е свиня, на 101 почва да грухти. Тоест, набиването на определени имена, които въобще не са стойностни, довежда до заблуда на четящите и на публиката. А повечето хора се ориентират на това, да, за той се говори така, да, за той се говори и той значи, което въобще не е вярно. Между стойност и популярност винаги има тотално разминаване. За щастие при Здравка въобще не е така. Романа «Зелените очи на вятъра» Здравка активно поставя важни проблеми за българина и човек и бъдещето на човечеството. И в този роман събитията се развиват в любимия роден край на писателката Перник и Пернишко. В центъра на писателското и внимание са въпроси за родителската отговорност пред децата. Защото те трябва не само да се създадат и родят, а после безотговорно да ги изоставиш като майка заради своето его. За престъплението и възмездието. За автентичния неподправен истински живот. За материалното разслоение. Не само в нашето общество, за отчуждението в големия град, за силата на парите, които се превръщат в господари на живота и опасността за човека, което това крие, за отношението към децата и способността им да облагородяват възрастните. И те да им служат за пример, когато притежават силен характер, защото са по-чисти от възрастните. За фалша, подмазването и слугуването на сънати на деня, за ганените деца, които са свикнали за всичко да им се угажда, за това, че когато властта не си е на мястото и оставя хората беззащитни, те започват да търсят закрила около себе си. И най-важните неща, да се отразостяват децата, да се борят срещу неправдите. Да бъдат силни и с непримирими да отстояват правдата и истината. И за свободата. Най-важното нещо. В универсалния и вишния смисъл. Възпитанието на децата по начин, който да ги прави силни и непримирими към злото. Да могат да се борят с него и да го преодоляват и побеждават. За да бъдат свободолюбиви и да преодоляват робството в себе си. Е сред любимите и предпочитани теми на Здравка Ефимова. Елена Таянова ми подари зелената книга, която се казва «Преди да заспим». Прочетах едно стихотворение, което ми казва, че Пазарджик топли хора. И Господ ги е докоснал. Само от него ще ми прочета. Защото съвсем случайно попаднах на него и толкова ми хареса. Една майка кърми своето бебе на слънце в градината. И това променя света.
Майката се усмихва. Тъй красива е. И всички се усмихват, които преминават през това обедно слънце. Дори очите на най-сериозните, дори очите на най-тъжните се усмихват. А майката кърми своето бебе. Много ми харесва. А майката кърми своето бебе, без да знае, че връща хората към усмивки. Това е толкова хубаво нещо. Направила. И тези млади момичета, които са тука, нека да имат по три хубави, прекрасни деца, защото виждате какво прави една майка, която кърми своето бебе. Тя подарява на света такова щастие, такова щастие.